И така, здравейте, скъпи приятели! Здравейте, уважаеми колеги! С вас е Данчо Йорданов за поредната лекция по физика. Този път лекцията ще бъде малко необичайна. И затова ще започна по един необичаен начин, смисъл. Ще ви покажа моят телефон. И ще ви кажа, че датата е 9 февруари, 12 часа и 12 минути, софийско време, 2020 година. Така, започвам, тук ще оставя телефона, така започвам тази лекция. Тя е необичайна, защото тук ще разкажа за едно мое откритие в областта на фундаменталната физика. Това е откритието за гравитацията. От древността още хората са наблюдавали това явление гравитация. Това е от латинското gravitis, което означава тегло. Гравитацията така и се проявява. Това е нашето тегло. Тя ни притиска към Земята, тя притиска водата на Земята. Гравитацията държи атмосферата на Земята и не позволява никой да напусне пределите на Земята. Нашата Земя чрез гравитацията ни държи в своите обятия. Това е гравитацията. Аристотел се е занимавал с нея. Там има неверни твърдения, които много години са господствали. Галилей се е занимавал с гравитацията, с неговите прочути опити на пускане на леки и тежки предмети от наклонената кула в Пиза. Исак Нютон се е занимавал с гравитацията и той е написал следния закон за гравитацията. Аз сега ще го напиша. Ето тук този закон. Понеже формулата, това е много важна. Това е силата, с която две тела се привличат, е пропорционална на масата на едното тяло по масата на другото тяло, разстоянието между телата на квадрат, умножени по една константа, където силата се измерва в нютони, в чест на Исак Нютон, масата на едното тяло, масата на другото тяло се измерва в килограми, разстоянието се измерва в метри и гравитационната константа е равна на 6,67 по 10 на минус 11 метра на трета върху килограм по секунда на квадрат. Това е закона за всемирното притегляне на сър Исак Нютон. Той го е извел на базата на трите закона за движението на небесните тела на Йохан Кеплер, а пък Йохан Кеплер е извел законите за привличането на небесни тела, след като е изучил дългогодишните наблюдения на един велик астроном Тихо Брахе. И в резултат на това се е получила тази формула. Аз само ще нарисувам накратко за какво става дума. Ето го едното тяло с масата, ето го другото тяло с другата маса. Разстоянието между тях е R. И веднага възникват между двете тела сили. Силата F и другата сила F. Това е олицетворение на закона. Две тела, където и да са в Вселената, се привличат с определена сила F. Силата се изчислява по тази формула горе. Право пропорционално на масата на едното тяло, умножена по масата на другото тяло, обратно пропорционално на квадрата на разстоянията между тях, са умножени с една константа. G. Сега, понеже аз много съм се занимавал с това уравнение и с уравнението за движението на Луната около Земята, нали? След малко ще стане дума за него, искам само да отворя една скоба и да ви кажа за това R квадрат, за квадрат. Значи, ако тук не беше R квадрат, а беше R на степен 1,99, Луната щеше да падне на Земята. А ако тук не беше 2, а беше 2,01 степен, Луната щеше да отлети
безвъздушното пространство много бързо. Искам да кажа само, не знам защо се дължи, но когато изследвах диференциалните уравнения за движение на Луната около Земята, този квадрат даде най-устойчивото решение. Тоест, факта, че там е на квадрат, разстоянието между двете тела е на квадрат, даде изключително устойчива траектория. Тоест, Луната се движи около Земята по много устойчива траектория и да падат метеорити, и да падат астероиди, и да падат други тела. За миг тя ще трепне и ще се тръгне на някъде другаде, но след това ще се върне пак по своята си траектория, по своята си орбита. Това е само като една скоба, исках да го кажа, като нещо странично, което съм го установил по време на изследванията на движението на Луната около Земята. И сега ще започнем за гравитацията. Направо започвам за гравитацията. Взимаме едно тяло. Ето го. Едно тяло Б, което има маса МБ. Тялото Б има маса МБ. Единственото ни условие е това тяло да е някъде в пространството на много далечно разстояние от всички други себеподобни тела. Колкото се може по-далеч. Ако може да е 1 милион пъти неговия диаметър следващото тяло, или още по-добре 1 милиард пъти неговия диаметър следващото тяло. Ще кажете, това е трудно изпълнимо. Не е трудно изпълнимо. Тялото може да бъде един атом водород. Може да бъде малък астероид, може да бъде комета, може да бъде планета, може да бъде звезда. Каквото искаме, това може да бъде. Единственото условие на 1 милион негови диаметъра на разстояние да няма друго тяло от неговия калибър. Или ако има друго тяло, то и неговия диаметър е по-голям, 1 милион пъти по-големия диаметър. Значи да няма никой около него. Да си представим, това не е трудно. Примерно в междузвездното пространство един атом водород си стои и следващия атом водород е между 2 и 4 метра от него. Далеч. Така че, представяме си го. Това е атом водород или каквото искате. Тяло. Какво прави тялото? Нищо не прави. Стои си и така. Това е. Сега, да предположим, че изведнъж от някъде долети друго тяло. Тялото С. С маса МЦ. Какво ще се случи? След много късо време, на края на лекцията ще разбереме колко късо време, ще възникне сила. Ето, сила F. И тук сила F. Но да гледаме само тялото Б. Значи тялото С е дошло на някакво разстояние. Тук, около... Това е разстоянието, да кажем, пак е R, с буквата R. Отбелязваме какво е, що е. И възниква силата F. Не знам дали добре се вижда. Силата F, айде ще я начертаем с синьо. Силата F. От английското force. Силата F. И сега, тук възникват 3 въпроса. Фундаментални, основни, които никой не си ги е задал. Аз за пръв път ще ги задам и за пръв път ще се помъча да отговоря на тях. Как тялото Б разбра за наличието на тялото С, за да реагира с сила F? Как тялото Б, втори въпрос, много важен, разбра каква е масата на тялото С, каква е масата на тялото С, за да генерира тази сила по тази формула? И трети много важен въпрос. Как изобщо тялото Б успява да генерира сила F? Да я възпроизведе тази сила F, при положение, че около него няма никой. Няма нищо. Безвъздушно пространство, вакуум, дълбок вакуум, няма никакво друго тяло. Как? Ще започна от третия въпрос, отзад напред. Третия въпрос, как тялото Б успя да генерира силата F?
Единственият начин, който подлежи на логично обяснение, има някакво логично обяснение, защото ние сме материалисти и аз искам да ви кажа, че обяснения от рода, които в древността, теолози или там религиозни деятели, хора, мислещи, философи, свързани с религията, са казвали, тъй като телата имат божествен произход, Бог така ги е направил, че те веднага тръгват да се събират едно друго. Това обяснение ще го отхвърлиме от раз. Веднага. Ще отхвърлиме другото обяснение, че тялото Б, тук вакуума всъщност не е вакуум, има едно специално вещество, което е навсякъде в пространството. Това вещество са го нарекли ефир или етер, както искате го наречете. Търсили са го много, не са го намерили, няма. Считаме, че ефира и етера го няма. Изключая телевизионните водещи, които излизат в ефир, или радиотелеграфистите, които с морзовата азбука излизат в ефир, радиолюбителите, никъде другаде ефир няма. Няма такова вещество, значи не вярваме. Другия начин е да казват в средновековието, църквата е казвала, тук има един или два ангела, които, щом видят, че оттам идват тяло, почват да махат с криле, да върчат и да бутат тялото натам. Това обяснение също ще го махнем. Отхвърляме го категорично. Има още едно обяснение, което казваме, т.е. заменяме думата ангели с криле, с една друга дума, която не е научна. Ангели с криле махат, и бутат тялото, е ненаучна дума. Ще заменим с една друга дума, която ще наречеме поле. Гравитационно поле. Виждате ли колко научно звучи? Гравитационно поле. Какво е това поле? Никой не е казал. Обаче казвам, тук поле има и почват да го рисуват, почват да смятат, почват едни неща да измислят. Поле няма. Ще ви кажа веднага, поле не съществува. В този смисъл, в който му се придава. Или ако съществува, това е някаква таинствена, метафизична величина, която е извън нашите чувства, извън нашето наблюдение, но понеже не знаем за какво става дума, сме го заменили с поле. Хем за обикновените хора да кажем, че ето, вижте колко сме учени, поле, гравитационно поле, а за себе си пак на две очи да си представим, че все пак нещо сме направили. Добре, хубаво така да бъде, но поле няма. Аз ще ви кажа сега как тялото Б генерира силата F. Единственият разумен начин това да стане, това е по реактивният начин. Както една ракета в безвъздушното пространство се движи, генерира сила, се движи, така и тялото Б генерира сила и се движи. Значи тялото Б в пространството, околното пространство, непрекъснато изпуска едни малки частици с голяма скорост, които се движат. Тия частици ще ги нарека гравитрони и ще ги отбележа с кирилската буква Г. Навсякъде гравитроните вече ще ги бележиме с буквата от кирилицата Г. Това е в чест на моята родина България. Аз съм българин. България пишеме на кирилица. България е дала кирилицата на света. Тук двама души, Кирил и Методий, да не казвам, те може да ги видите в интернет, са създали за пръв път кирилицата и в тяхна чест ще използвам кирилската буква Г. Както в науката си използваме гръцки букви, и всякакви други букви, сега ще използваме и кирилски букви. Буквата Г означава гравитрони. Това понятие гравитрон не е ново. И преди мен други хора са казвали за гравитроните, са говорили и после не са говорили, после са ги търсили, после не са ги намерили. Накрая на лекцията ще ви кажа дали може да ги намерим, дали може да ги видим, има ли начин, опит, който да поставиме, с който да докажем дали те съществуват или не съществуват. Но всяко тяло, считайте и след малко ще ви докажа, че това наистина е така, отделя гравитрони. Значи, първа аксиома, наречете, ако искате, аксиома на Йорданов, първа аксиома, всяко тяло, което участва в гравитационно взаимодействие с други тела, излъчва мънички частици с голяма скорост, които наричаме гравитрони.
Колко са тези частици, с каква скорост, на края на лекцията ще го изчислиме и вие ще разберете каква е тяхната скорост и дали те съществуват. След малко ще ви докажа наистина, че те съществуват. Тези косвено. Ние не можем да ги измериме, не можем да ги видим и не ги виждаме. Но съществуват. Но ние не можем да измерим и не виждаме радиоактивността. Примерно едно радиоактивно тяло излъчва алфа, бета и гама лъчение. Излъчва. Едно нагрето тяло излъчва фотони, излъчва светлина. Примерно една електрическа лампа, нали, волфрамовата жичка, пуснем ток, нагрява се и излъчва светлина. Като от тока минава и нагрява, тя ще излъчва светлина. Во веки веков. Една свеж, като запалиме, продуктите на горенето се нагряват до висока температура и излъчват светлина. Ето, телата излъчват някакви неща. Така че не е далеч от истината и не е нещо, което да е фрапантно, което да е много необичайно дадено тяло да излъчва гравитрони. Не е необичайно. Така, сега ще изчистя дъската и ще ви покажа, ще ви докажа по-точно защо и как телата, защо се излъчват гравитрони. Ето, чистиме набързо дъската, така ще се постарая. И така изчистих дъската, спрях записа, за да изчистя, за да не товариме Google, т.е. YouTube, да не го товариме с време. И сега ще продължиме с доказателството защо всяко едно тяло излъчва гравитрони. Нека вземем нашата Земя. Ето е тук. Нашата планета Земя. Ето. Тя има маса МЕ. Това е Земята. Нека вземем тук нашата Луна. Ето е Луната. Тя има маса М. Мун, М, Луна. Виждате си точките. Сега, Луната обикаля около Земята. Ще се постарая да нарисуваме една хубава елипса по орбитата на елипсата. Ето. Айде ще нарисуваме малко по-красиво ще направим. Така. Ето. Това е Земята, това е Луната, Луната обикаля. Сега, взимаме една координатна система, която... Чакайте да видя кои фломастери вече пишат. Имаме една координатна система, Декартова правоъгълна, насам рисуваме, това е оста Хикс, нагоре рисуваме оста Y, координатната система. Това е радиус вектора R между Земята и Луната. Тук е текущото положение Хикс, тук е текущото координата Y на Луната. Сега, искам да ви кажа, че Нютон за пръв път е изследвал това движение, решила и правата и обратната задача и е намерил елипсата, много неща е намерил. След него много хора са повторили решението на това уравнение. И аз сега ще ви напиша един Жак Бине, се казва. Чакайте да му напиша името. Ето тук. Айде, тук ще го напиша. Французин, който последен във всички книги, които гледах, е решавал това диференциално уравнение. Той го е решил малко по-различно. Айде, тук ще го напиша с някакъв ярък цвят червен. Нали? Той го е написал диференциалното уравнение последният начин. D2 dφ квадрат единица върху R плюс единица върху R е равно на минус F силата по R квадрат върху масата C квадрат. Където C е равно на R квадрат по φ първа производна. Това, нали, Бине.
Бине го е писал и го е решил. Аз няма да го решавам Това е в полярни координати уравнението и той го е решил в полярни координати. Аз няма да го решавам в полярни координати, ще го реша в декартови координати. По-ми е удобно, така съм решил, по-ми е приятно. Може и така да се направи, но тук много са някакси нещата изкуствени и се получават едни големи записи, едни големи... Просто не искам. Аз какво съм направил? Сега ще ви кажа моето уравнение. Нали? Ето тук ще ги напиша уравненията. Това е масата на Луната, умножена по d2x dt квадрат е равно на минус f от хикс. Или, айде, без минус, само на f от хикс. Масата на Луната, умножена по d2y dt квадрат е равно на fy. Силите, нали, се надяваме, че се вижда, да, вижда се, са това. Искам да кажа, тук действа силата F. Това е силата F, тя е тази формула. И веднага ще кажа F хикс какво е. F хикс е равно на F, силата F по хикс върху R. Силата F y е равна на силата F по y върху R. Нали, аз използвам параметъра времето t и тук ще кажем, ето тук в тази точка е t равно на 0. В t, по времето на точката t равно на 0, хикс от 0 е равно на ето това голямо разстояние, това е апогея, равно на А, Г на Земята, което е 405 000 км и нещо. При изчисленията съм го взел точно, но 405 000 км е апогея, това е във времето Т равно на 0. Y в тази Y0 е равно на 0. Първата производна на хикс е равно на V хикс, равно на D хикс dt е равно на скоростта по хикс е равно на 0. И първата производна от y точка, равно на vy, тук хикс 0, vy0 е равно на 968 метра за секунда. Това са условията, по които ще решим тези уравнения. Сега, когато тук масата на Луната и масата на Земята по тази формула са константи, уравнението се решава елементарно. Дава елипса, елипсата се знаят се нейните параметри, всичко е добре. Въпреки, че след Бине, аз не съм видял някой да го реши това уравнение в числен вид. Всеки го преписват един от друг и всеки казва, решението е това и се преписва. Аз обаче реших да го реша уравнението, реших го, да, така е. Обаче, ако масата на Луната не е констант, е различна от констант. И масата на Земята е различна от констант. Тези две диференциални уравнения се решават ужасно трудно. Никой не ги е решил. Аз си играх няколко месеца. Реших уравненията. Но как съм ги решил, ще ви разкажа в следващата лекция. След като тази лекция е публикувам в авторитетно списание за физика и за астрономия, аз ще публикувам и решението на това диференциално уравнение. А сега само ще ви кажа изводите от решението на диференциалното уравнение. Какво е? Първо, аз предполагам, че масата на
Луната, масата на Луната е равна на масата на Луната от функцията t. Т.е. масата в течение на времето се изменя. И тя е равна на една маса на Луната М нулева, която намалява минус М на Луната от Т с един коефициент алфа с времето Т. Ето е формула. Като решиме формулата спрямо масата на Луната зависи от Т, ще напишем масата на Луната от Т е равно на масата на Луната нулева върху единица плюс алфа Т. Ето. По тази формула съм предположил, че се изменя масата на Луната. Тоест линейно. Всека секунда Луната губи определено количество маса, изхвърляйки гравитрони. По същия логика и Земята губи маса, нали, всяка секунда и ще напишем нейната масата на Земята, функция на времето Т, е равна на масата на Земята нулева върху единица плюс алфа Т. Когато Т е 0, масата е нулевата маса. И нататък намалява линейно. Това е. Виждате колко е просто. Може да ви шокира, но то е така. Радиоактивността го доказва така. Осветлението, генерирането на светлина е така. И не е толкова необичайно дадено тяло да излъчва някакви малки частици с голяма скорост, които ще ги наречем гравитрони и ще ги отбележим с буквата Г. Но да се върнем, кое ме накара да изчисля диференциалните уравнения, като предположа, че Луната губи маса и Земята губи маса. По-долу ще ви дам сайта на НАСА, това е Американската космическа агенция, където те какво са направили? След 1969 година, след полета на Аполо и програмата Аполо, на Луната са монтирали така наречените трипъл призми или отражателна призма, или ретрорефлективна призма са монтирали. След това още мисля, че 4 пъти призми са монтирали. За руснаците не знам дали са пращали призми там или не са трипъл призми, но след слагането на трипъл призмата от Земята почват да мерят много точно разстоянието Земя-Луна. Нали, пращат лазерен лъч, отиват там, отражава се от трипъл призмата и се връща и се измерва. По времето на светлината на там, разпространение и насам, мерят го много точно и берат много точно разстоянието Земя-Луна. И непрекъснато го мерят, за да видят какво става. Не само с тази призма, и с оная призма. Мисля, че преди 10 на 20 години последната трипъл призма престана да работи. Вероятно е затрупана с или метеорит е паднал и е ударил, или е затрупана, метеорит до нея е паднал и ударил, буфнал малко грунт и е затрупал, но престанала да работи. Те са измерили много точно разстоянието Земя-Луна. И на сайта на НАСА вие ще видите нещо, което е много, много важно. Аз ще го напиша ето тук. 38 мм годишно за година. С толкова разстояние, всяка година Луната се отдалечава от Земята. 38 мм. Те казват, че са го измерили много точно. Аз им вярвам, че е така. Те са достатъчно авторитетни източници. Така. Още един човек е достигнал до този извод. Аз също ще ви дам линк отдолу и на неговия сайт да отидете да прочетете това, което той е написал. А след което, когато монтирам моята лекция в моя сайт и вие можете в PDF да я свалите и да я четете в хартиен вид, там ще сложа и техните неща и на НАСА, и на този човек. Сега, той е изследвал лунните затъмнения от дълбока древност до сега. По някакъв начин ги е изследвал и е стигнал до същия извод, че лунните затъмнения, Луната закъснява, движейки се тук,
всяка година Луната закъснява. За столетие той е установил, че тя закъснява за 100 години за столетие. Мисля, че беше 20 и няколко ъглови секунди за 100 години е установил. От това публикувам го на сайта, ще ви го покажа. Тоест това е еквивалентно на това, което е тук. Дали тя ще изостане или ще се отдалечи, едно и също. То тя прави двете неща. Отдалечавайки се, тя изостава. Така, считаме, че това число тук е вярно и решаваме диференциалните уравнения, когато масата тук, тази маса, е функция на времето t, масата на Земята също е функция на времето t. Диференциалните уравнения се получават доста сложни, нали, както ви казах, аз съм ги решил. Тук няма да ги решавам, защото първо искам да ги реша след като публикувам резултатите и всички се разберете за моята лекция, дали ще одобрите или няма да одобрите. Това няма никакво значение, нали? И не е важно. Важното е първо да знаете, че тя съществува и че има такъв човек, Данчо Йорданов, който е казал тези неща. И чак тогава аз ще публикувам решението на диференциалното уравнение. До тогава, колеги математици, моля, ако успеете да го решите, решете. Ако не успеете да го решите, не успеете. До тук никой не го е решил, аз съм първия, който го е решил. И сега ще ви кажа нещо много, много важно. Какво даде решението на диференциалното уравнение? Тези две диференциални уравнения. Значи първото даде това. Е тази двойка. Така нашия създател е създал и е сложил тази двойка там, че орбитът, траекторията на Луната около Земята е страшно устойчива. Много устойчива. Нищо не мога да извади от тук. Нищо. Падат метеорити, падат всеки неща, падат астероиди, удряте, за миг трепва, пак се връща. И си обикаля тук. Това е първото, което даде. Следващото нещо, което даде, решението на това диференциално уравнение, аз ще ви го напиша, това е, че за да може Луната да се отдалечи с 38 мм годишно, тя трябва да загуби маса. Тук ще го напиша. Делта ММ равна на 178 000 килограма за секунда. Значи, всяка секунда Луната трябва да загуби от своето тегло 178 000 кг, за да се отдалечава с 38 мм годишно или на 100 години да изостане с 20 и няколко дъгови секунди от нейната траектория. Това е задължително, което даде решението на диференциалното уравнение. Върху това спор не може да има никакъв. Това е истина. Независимо дали вие ще приемете или не приемете, това е така. Решението на диференциалното уравнение го даде. Който знае диференциални уравнения и решава, моля, нека опита. Докато публикувам моето решение, нека опита да го реши и ще получи същия резултат. Веднага трябва да ви кажа, че Земята по същата логика загубва 14 471 делта М. Тук ще напиша делта М Земя е равно на 14 471 000 килограма за секунда. Значи, двете тела, и Земята и Луната, няма как да губят за секунда толкова голяма маса, толкова голямо количество маса, освен ако не излъчват гравитрони. Така че това доказва ясно, че всяко тяло, което стои в пространството и участва в гравитационно взаимодействие, излъчва гравитрони, губи маса. Това е цената, която тялото плаща, за да разбере, че има други тела в околността и за да генерира силата F, с която хуква веднага към другото тяло. Значи, когато няма никой, тялото седи тук и си учи нищо. Появява се някакво тяло тук и това е момента, в който го разбере, хуква нататък.
Това е положението. Ето ви тия двете числа. От движението на Луната около Земята и от това, че тя се отдалечава с това разстояние или бяга назад с 22, да го ви 29, мисля, че беше. Ще видите какво са установили хората. Доколкото знам, доколкото си спомням, сега не мога да си спомня къде съм го чел и къде, още две от планетите увеличават диаметъра на своята траектория. Ако има колеги астрономи и ако има други, нека в тая посока да поработят малко, да видят дадени планети, дали увеличават диаметрите, дали не увеличават, да се върнат наблюдения стотици години назад, примерно Тихо Брахе наблюденията да се върнат, да видят какво е, що е и да разберат има ли още планети, които се отдалечават от Слънцето. Нали? Орбитите се увеличават. Аз мисля, че има и ще се намерят такива планети. Сега ще спра записа, за да изтрия пак дъската и ще продължим лекцията натам, за да не губим времето на YouTube. И така, изтрих дъската, да продължим натам. Оставих 38 мм за година Луната, че се отдалечава и с колко се губят масата, колко маса губи Луната и колко маса губи Земята, за да генерират силата на привличане между Луна и Земя и Луната да се движи по траекторията, по която се движи. Ще попитате, аз съм направил сметка, 1 килограм, който е маса, за една година колко маса губи? Това аз ще ви напиша и коефициент алфа. Значи за 1 килограм губи маса за една година. Ще ви запиша, айде тук. Делта М 1 килограм за една година е равно на, сега ще да го видя числото, колко е, 7,64 по 10 на минус 11. 7,64 по 10 на минус 11 килограма. Това нещо е равно на 76 пикограма. Дори до сега никога не съм виждал пикограма. За първи път аз ще го напиша. Това е изключително малко тегло. Пикограм. Ние не можем да го измериме съвременната техника, това число. Колко е? И не може да докажем с измерване дали дадено тяло губи маса или не губи маса. Луната губи много маса, но ние също не можем да я измериме. Земята губи много маса, също не може да я измериме. Може само като разумни мислещи същества да си напрегнем мозъците и да я измислим. Алфа. Да ви кажа коефициента, който написахме, нали? Понеже дадено тяло губи маса, масата на дадено тяло е равна на нулевата маса на тялото, още веднъж ще го запиша, единица плюс алфа по Т. Пита се в задачата колко е алфа. Алфа е равно, също ще го припиша, защото те са нови числа и не ги помна, 2,4225. Равно на 2,4225 по 10 на минус 18 върху секунда. Това е дименсията на този коефициент алфа. Ето какво се получи. Чудни число алфа. Значи, знаеме колко Луната губи маса секунда, знаеме колко Земята губи маса секунда, знаеме коефициента алфа, знаеме всякакви тези неща. Сега ще попитате как да свържеме това всичкото нещо с изчисление на реактивната сила. Много просто. Много просто. Ето тук ще нарисуваме Земята, която отделя гравитрони навсекъде. Това е Земята. Тук някъде е Луната. С нейния диаметър, нали, D мун. И тя обикаля по тази орбита. Сега, тук диаметъра на тази орбита е dm голямо. Тази площ тук, тази малка площ на Луната съм изчислил. Тя е равна на
пи диаметъра на Луната на квадрат върху 4. Знае се колко е и веднага ще ви я напиша. Това число dm. dm е равно на 3474 км. 3474 и 2 км. Толкова е диаметъра на Луната. Диаметъра на орбитата на Луната, тя е елипса, но ние ще считаме, че е кръг, тъй като е малко. Диаметъра е 768 по 10 на 6 метра. Това горното dm, ще го обърнем и него в метри, е равно на 3,47 по 10 на 6 метра. Нека да запомним тези числа и сега ще напишем някои много интересни изчисления. Това лице тук е това малкото лице на Луната, нали? На кръгчето на Луната се вижда, от Земята Луната се вижда като диск. Площта на този диск ще го означиме с S малко. А площта на тази сфера, цялата, ще означиме с S голямо. И S малко е равно на 9,48 по 10 на 12 метра квадратни. Това сечение S голямо е равно на 1,853 по 10 на 18 метри квадратни. Ще се дръпна да ги видите. И сега, пита се в задачата, след като Земята излъчва толкова гравитрона за една секунда, 14 471 000 кг гравитрона за секунда, колко от тях пронизват Луната? Много просто техния брой, ще го наречеме. Айде, М ще е равно на делта М е по S малко върху S голямо. Просто само тези гравитрони ще пробудат Луната, всички останали отиват в пространството. И това число съм го сметнал и направо ще ви го запиша. 74,03 кг. Едва толкова гравитрона ще пробудат Луната. Сега, пробуждайки Луната тези гравитрони, ето тук ще напишем едно тяло, което го пробуждат гравитрони на чуждо тяло. Чакайте да взема цветните неща, няколко цвята и да рисуваме. Ето, тук идват гравитрони от някакво друго тяло. Това е тялото С, това е тялото Б. И в момента, в който тези гравитрони пронижат тялото, те са индуцирани, те ще накарат тялото да произведе собствени гравитрони. Това са гравитрони Б', а тези са индуцирани. Иначе тялото си произвежда другите, които ги излъчва навсякъде гравитрони, но когато го пронижат чужди гравитрони, той излъчва в същата посока още един път толкова количество, колкото са влезли чужди гравитрони. По този начин то веднага генерира реактивната сила F. Ето тук силата F по този начин е генерирана. И сега ще направим следното изчисление. Айде, има ли място? Има място. Следното изчисление. Силата F между Земя и Луна, силата F, ще напиша тук F, е М, това е Earth Moon,
Тази сила съм я изчислил отделно. Тя е 1,98 12 по 10 на 20 нютона. Това е тази сила. Тази сила за една секунда дава импулс на Земята, това количество по едно. Т.е. импулсът е такъв. 1 на 98,12 нютон секунда. Такъв импулс. И пишеме следното уравнение. F по една секунда е равно на тези гравитрони, които са тук, масата на тези гравитрони. Ще напишеме ето така. GM по скоростта на тези гравитрони, които са. И веднага от тук пишеме VG е равно на 1,9812 по 10 на 20 върху 74,03 килограма. Това нещо даде следното число. Равно на, тук ще го напишеме, 2,676 по 10 на 18 метра секунда. ВГ. Скоростта, с която гравитроните напускат дадено тяло, е 2,676 по 10 на 18 метра секунда. Ще го сравна с скоростта на светлината. ВГ е равно на 29,7 по С квадрат. Това дадах изчисленията. Не знам дали се вижда. Ето тази формула. Гравитроните се движат с огромна скорост, С квадрат. Това косвено доказва, че теорията на Айнщайн не е вярна. Аз не съм привърженик на Айнщайн и имате други лекции, ще видите. Нали, отричам, не вярвам в теорията на Айнщайн, просто защото не вярвам в измислици, нали? Не вярвам в научна фантастика. Аз съм човек реалист, материалист. Вярвам само и единствено на неща, които са опит, които са изчисление, които са наблюдение, които се потвърждават от други неща. Това е единственото, което вярвам. И затова за пръв път сега казах каква е скоростта на гравитроните. Дали може да измериме тази скорост? Не. Цялата ни електроника се движи, всички сигнали се движат със скоростта на светлината. С. Ние не може да измериме нещо, което е С квадрат. 30 пъти С квадрат, близо 30 пъти С квадрат, ние не може да го измериме. Така мисля аз. Може само да го наблюдаваме, да знаем, че то съществува, благодарение на нашия акъл, на нашия ум, който е най-сложното нещо в Вселената. Това е. Иначе не може да го такова. В следващите лекции аз ще реша диференциалното уравнение подробно. В последващата лекция тази хипотеза ще покаже как може да обясни закона на Архимед. Как може да обясни Брауновото движение. Някой вече сигурно се досещат как ще обясним Брауновото движение. Тази хипотеза обяснява елементарно с лекота приливите и отливите на Земята, които не са обяснени. Вижте някои от предишните ми лекции за приливите и отливите, където говоря не са обяснени. Ще обясни изпарението на вода, молекула или вакуумно изпарение на метали. Изпарението ще го обясни тази теория, тази хипотеза. И след като обясни тези 4 неща, може да я наречем теория. Ако някой от вас намери други неща, които тя може да обясни, добре. Ако намери други неща, които тя не може да обясни, пак добре, остава една хипотеза, една красива приказка, една красива мечта, една красива идея. Но, ако обясни,
Нали, тя ще остане в YouTube. След 10 години, след 50 години, след 500 години ще остане. Следващите хора ще ме гледат и ще видят, че има там един, който още едно време се е съмнявал и е казал едни неща. Тогава може да са верни, може да стигнат по друг начин да обяснат нещата, могат да ги измерят, могат да не могат да ги измерят. Не мога да ви кажа. Затова това е една от целите. Вместо да пиша книги, в YouTube да чета лекции. Много хора ще ги видят. Сега, това филмче ще бъде първочасно, докато получи субтитри, след което ще разпрата на водещи университети в света линк, за да го гледат всичките в един миг ще го освобода. След което ще има... Сега ще напиша линк, къде може да отидете и да го свалите в PDF формат и ще напиша и моя имейл, но моля не злоупотребявайте и не обиждайте в него. Ако има нещо за наука да си говорим. Но да правиме квалификации и такива, моля ви, не го правете, нито пряко, нито косвено. За първи път ще напиша имейла си и ще напиша линк, откъде може да свалите лекцията. Значи, ето го, къде имаме място. Айде, пишеме линка за свалянето на лекция. hix12m.com. Другото място, откъдето може да се свържете с мен, това е буква D, цифра 3, буква D, @mail.bg. Знам, вижда ли се? Добре. Да, ето, вижда се. Значи, линк, откъде може да си свалите тази лекция в PDF формат и поща, електронна поща, с която може да се свържете с мен. Благодаря ви за вниманието, че ме изслушахте до тук. С вас беше Данчо Йорданов. Накратко да кажа само няколко думи. Просто по време на лекцията, вероятно сте чули, че аз хълцам или нещо имам като говорен дефект. Това не е говорен дефект. Аз съм опериран от рак на стомаха, 90% от стомаха ми е отстранен и заради това се чувствам по този начин, за което моля да ме извините. Нали? Преглътнете това нещо. И накратко пак ще кажа за себе си, въпреки че съм го казал и с другите лекции. Казвам се Данчо Йорданов. От София съм, машинен инженер съм, бивш работник в Българската академия на науките, бивш научен сътрудник там. Имам още едно висше образование, това е математика, аз съм математик, значи и машинен инженер, и математик, и учен от Българската академия на науките. От 30 години съм частен бизнесмен и мога да си позволя да чета такива лекции, мога да си позволя да купувам апаратура и да правя физични експерименти, мога много неща да си позволя. Ще има още едно откритие за светлината, което вероятно или лятото, преди края на есента ще ви го покажа, също е много интересно, така че следете моите лекции по физика, лекциите по физика Йорданов в YouTube. Важните лекции всичките ще бъдат с субтитри на английски, а на умишлено ще ги чета и ще ги говоря на български. Аз не чета лекциите, ползвам някакви материали, но ги говоря и два пъти по един и същи начин. Аз лекцията не мога да изнеса. Просто я говоря. Но така е приятно да се казва, че се четат лекциите и ги чета. Молбата ми е, първо извинете говорния ми дефект, да ви кажа какъв съм, що съм, да знаете. И мога да си позволя, тъй като не зависа от никакво финансиране от никой, мога да си позволя да каза всичките тези неща. Колеги, които зависят от финансиране на някой друг, обикновено не могат да го направят това нещо. Аз съм независим. Физик, независим учен, много обичам физиката, много обичам математиката, но всичко трябва да бъде така, както трябва да бъде. Етично, в рамките на етиката, в рамките на морала, в рамките на истината. Изобщо не бива да излизаме оттам. Благодаря ви още веднъж, че чухте всичко, което мисля. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи, приятели! До нови срещи, скъпи колеги!